Министърът на отбраната в изпълнение на Закона за преминаването през и пребиваването на територията на Република България на съюзнически и на чужди въоръжени сили и Закона за отбраната и въоръжените сили на Република България е уведомил Народното събрание за издадени от него заповеди, с които е разрешил преминаването през въздушното пространство и пребиваването на територията на Република България на съюзнически и чужди въоръжени сили и средства и изпращането и използването извън територията на Република България на военнослужещи и средства от въоръжените сили за участие в учения и по други причини и съвместна подготовка с съюзнически въоръжени сили на територията на страната. Уведомленията с входящи номера, съответно 51 503 0963 и 51 503 0964 и са предоставени на комисията. Приятели, тази седмица 3 от 3. Нали не забравяте, че ви съобщават всяка сутрин от сряда до петък по Народното събрание, че войната идва, че ние сме включени в тази програма на сатанистите и еврото е главната цел, нали? Не забравяйте това. Повтаряйте си усиките, като тръгвате за работа. Айде, лека вечер!